Здравейте, българи! Искаше ми се да дойда тук преди кончината на професор Милена Куртева, с която направихме заедно с доцент Боряна Миролескова първата в България музикална енциклопедия за пианисти-любители. Това е едно сакрално място. Тук трябваше да се намират тленните останки на Лудвиг ван Бетховен, един от най-великите мъже на човечеството, който, каквото и да кажем за него, ще бъде малко. Познава семейство Богориди, застъпва се по време на Виенския конгрес 15-16 година за България. Искал да напише дори оратория, не е успял да го направи, за поробените българи. На път за България, на границата на територията на България е спрян от Османската империя, поради това, че той се застъпва срещу Османската империя, срещу Високата порта, гласува санкции, както сега гласуват тук в някои европейски държави. Гласува за санкциите срещу Османската империя, за зверствата на българите и е върнат. Не може да посети България. Не може да посети България, както примерно Ференц Лист посещава България и както и други големи композитори. Но тук се намираме срещу мемориалния обелиск на Волфганг Амадеус Моцарт и на Шуберт, който Шуберт казва: аз искам да бъда погребан до Бетховен. Разбира се, Шуберт и Бетховен не са погребани тук, а на едни други гробища извън Виена, откъдето те са препогребани. За съжаление, тлените останки на Бетховен ги няма, откраднати са след препогребването. Имам известна представа къде се намират, но не това е най-важното. Дойдох да ви кажа, че това е първата книга, която ще представим тази година най-накрая. 2 години и половина тази книга все още не е представена официално. Може да се намери на пазара в сайта на Студио Нитон и всеки, който се я вземе, не трябва да бъде разочарован, защото ние ще пуснем QR код с видео, свързано с видеоуроците, откъдето ще може всеки да се обучава чрез това видео. Отделно самата книга ще има и флашка, която ще направим с тези видеоуроци. Тук сме представили цялата хармония и солфеж по най-елементарния начин, по който може да бъде представен, в най-хубавия смисъл го казвам, за един любител, човек, който никога не се е занимавал с музика. Но в същото време ще представим във видеята солфежната част и под формата на слухово видео, което да помогне на всеки един от нас, от вас, които се обучавате, да можете да чуете тона, да можете да разберете музикалната форма, да можете да се научите да четете ноти, да можете да се научите да свирите, как да бъдат позициите на ръцете ви, как да стоите дори на стола срещу пианото, как да ви бъдат позициите на краката, как да използвате педалите, кой педал за какво служи. Малко трудно говоря в момента, защото е ужасно студено и сме се намръзнали, тъй като почиствахме гроба на капитан Дагоберт Енглендър с Ники Тончев. Но тази енциклопедия трябва да бъде в дома на всеки един, който иска да се обучава. Към нея сме приготвили нещо, което нямаше как да не бъде написано. Тук поставихме някои, ще ми прощава Бетховен, някои исторически части, които трябваше да бъдат показани. Кой е Бартоломео Кристофори? Италянец, пък французин, пък не знам какъв. Бартоломео Кристофори, който измисля нотите, е с български произход, уважаеми българи. Ще разберете в тази книжка.
Кой е Леонардо да Винчи и как той създава първото пиано? Българина с български произход Леонардо да Винчи. Това пиано е било цял оркестър. Йоан Кукузел. Баща му албанец, майка му българка. Ще разберете повече за човека, който създава невменното писмо. Димитър Ненов, световен композитор и пианист, неговите оригинални записи след 1944 година са унищожени брутално от едни варвари, но поне композициите му останаха. Петко Нулов, оригиналния архив, който го намерих на операта му Страхил. Оригиналният ръкопис, уважаеми българи, за първи път се публикува. Тази опера даже не е играна. Ще я видите вътре. И преди да завърша, Димитър Генев, един композитор, но един български художник, който събира македонски песни и пише нотите. Художник и музикант, представете си. Това е Георги Цапев. Един мой приятел ми подари този нотен дневник, който за първи път ще се публикува и ще го видите, ще прочетете много народни македонски и български песни, но да завърша с един друг велик мъж. Искам да го видите, много прилича на Ботев. Този човек се бори за независимостта на България. Умира предаден с неговата чета от 20 няколко души, които са обкръжени. Сега ще го видим тук. Който композитор, пианист и учител зарязва работата си като учител и отива да се бие за независимостта на българите в Македония срещу османците. Разбира се, зверски е убит, както цялата чета. Не мога да го намеря тук, за да го покажа в момента. Но този мъж, Цветков, умира също на възрастта горе-долу на Христо Ботев. И той казва, ще го цитирам и с това ще завърша, 1903 година или 1905 умира. Не ми е темата, ми изкочи сега името му, тъй като имам много информация в главата. Този човек, композитор и пианист, пише една прекрасна фраза. Най-хубавата музика е любовта към Отечеството. Да си спомним за Бетховен, да си спомним за тези велики мъже и нека повече хора да се занимават с музика.